Здравейте, приятели, аз съм Сашко БГ и днес ще имаме клип на Майнкрафт на оцеляване и сега почваме да чупим дърва, да може да си направим крафтинг тейбъл. И така с крафтинг тейбъл да си направим пръчки и да си направим меч. И после брадва, да щупим дървото. Сега чакаме да го щупиме. Може да го достигнем. Те си щупиме. Сложиме едно блокче, да го щупиме това дърво. Още едно трябва. И после трябва да намерим овци за легло. Ето, тук едно прасе отдолу има. Да го убием и него. Дадени 3 пържоли. Ето, имаме кол и айрон. Сега трябва да си направим крафтинг тейбъл. Сега да си направим пръчки. Да стеже тия пръчки. Да си направим кирка и меч. Ето един меч. Сега кирка. Ето и една кирка. И за сега това е добре. Почва да се развива сервера, като гледам колко много кол имаме. И с този кол после си направим факли, защото без факли не може да видим. Сега има ли още кол? Няма. Сега ще щупиме камък. Да изкопаем този айрон. Да видим надолу дали има. Има. Я да видим тук. Добре. Добре. Отиваме да си направим кирката. Ама ще ни трябва пръчки. Сега ще направим кирката. Да махнем тая пръчка. Ще направим меч. Сега слизаме долу да го изкопаем. Ето още айрон. И този айрон ще ни бъде много полезен. Защото може да си направим броня. Ето колко много айрон намерихме. Много. Имаме 14 айрон. Той ще ни стигне за крафтинг. За обувки, за броня. Сега първо да си направим. Нямаме достатъчно камък. Да си направим печка и този айрон да го изпечеме. Да го щупим този камък, да може да си направим неща. Ето, стигнаме се. Сега трябва да си направим печка, да може да го изпечем. Той е айрон. Ето го. Сега да чакаме, ще търсиме кол, защото нямаме. Няма никъде кол, като гледам. Та дупка няма. Няма кол. Сега да намериме. 4 айрон имаме.
Да видим за още една нова. Ето още една мина, която и нея ще прегледаме. Дали има кол. Ето кол. Ама, то ще слезем тук долу. Първо да си направим торч, защото нямаме. Бързо. Така. Ето торч. И сега слизаме долу. Вземаме този кол, защото нямаме кол. Още малко и дигаме втори левел. Тук гледам колко XP събрахме. Много кол. И айрон. Айрон по ще го изпечеме. Няма. Камък. Вземем торч. Отиваме до печката. Ето. И ако си изпекло, да изпекло се. Така. Сега да си направиме. Имам още 7. Да си сложим няколко въглища вътре. Така. Да го изпечем и този реално. Да ядем, защото сме гладни. И трябва да си направим и брадва. И да си направим брадва и после лопата. И лопата. Готово. Чест. Да не забравя. Ето тъмън 2 честа. Само да се изпече този айрон и почваме да убиваме овце. За легло да си направим. Защото нямаме. Вече имаме айрон. И то много. 21 айрон. 21 айрон. И с тези 21 айрон може да си направим броня. Ето виждате, що сега си направих. Сега ще ни трябват бутуши. И после шлем. И не можахме да си направим риза. Ето. И сега става нож. Аз още не съм намерил овце. Сега отиваме да търсим много бързо, трябва да намерим овце. Защото залегло. Да си сложим вечер. Защото виждам едно прасе, което ще го убия него. Прасе.
Ама няма овци. Това е лошо. Защото нямаме на какво да пренощуваме. Умират тия прасета. Вижте овци. Той е гаден снежен обан. Няма нищо. Само прасета. Добре, че имаме факт да се осветяваме. Ето, 3 овци. Това е добре. Бързо трябва да се направим. Някога да спиме. Сега те направим на кол. И спахме. После сега още дърво ще ни трябва. Торче ще го забравим. Добием няколко още прасета за храна. Ще ги изпечеме. Още ако има още едно прасе. Да, гъби за каша. Овца и зайче. Което ще го убия. То е малко нещо. Няма да го убивам. Ще търсим прасе. Ето. Много прасета. Много пажове. Станах 5 левел. Да ям. Да ги убием тия прасета. Ето това прасе да го убиваме. Още малко да вземем това, като нямаме много. Има 20 пържоли, които трябва да ги изпечеме. Сега тук ще живеем да се изпечам. Да се изпечем пържолите. Стел 5. Може да си направя. Да, трябва да съберем дърво. Да го отпадна. Още едно дърво. Да съберем един стак и във втората серия вече във втория епизод ще направим къща. Голяма. Един стак вече имаме. Един стак и 22. И сега да направим, мислим да направим 4 тако преработено. Да може да си направим голяма къща. Къде се изпечат тия пържоли? Къде? Да щупим няколко дървета.
чупим. Да седим това дръвче тук. Ще имаме 2 стъка. Стига толкова дърво. И мислим да приключвам с този клип. Това беше от мен. Ако ви е харесал, абонирайте се и харесайте клипа. И чао!